където е стратегически инвеститор. Като тук стратегически, много често стартъпери, предприемачи считат, че стратегически инвеститор е който някой в началото да вкара пари и големите пари, които ще вкара, го прави стратегически. Нищо подобно. Нали, стратегическият инвеститор е някой, който ти продаваш почти 100% или 100%. Стратегическият инвеститор на някой, който ти продаваш на 100% или близо до 100%. Нали, примерно, знаете, бях в Orbital, Orbital подаде 100% на магия телефон. Нали, това е стратегически инвеститор. Това е бизнес. Да. После Спектър подаде на Intel. Това е стратегически инвеститор, където предприемачът излиза на 100% или примерно остава с 2-3%, колкото да изкара още няколко години да... Нали, да... Тоест това е вид за купуване. Точно така. Това е екзита за предприемача, не за VC-то. Стратегическият инвеститор е екзит за VC-то, но за предприемача... Да, той и за предприемача беше същото. Да. Може да се случи по едно също време. В смисъл, да, предприемача и VC-то да продадат на стратегически инвеститор. Стратегически инвеститор. Това е вече някаква висша форма на развитие.